Ето, имаме видео. Давай. Изтрихме това в Капа Студио. Качва се. Защото го имаме записано, за да може да продължим. Айде. Я, дипломите на Ана и на Ник. Да. 15 юни 2010 година, Антили. И кажи нещо, Женке. Имаш първокласник имаш, а? Да, първокласник. Второкласник. От 6 годишен на 7 години ще бъде във втори клас. Във втори клас. Как 7, а 8 години да? 7 навършени, после 8. Ще почват по-рано. И как ще почват по-рано, Женке? Нормално се на 7 години почват. На 6 години почват. И как на 7 почват? На 6 години почват. Никой на 6 години. И как ще на 6, но сега да, 10 години? Да, беше на 5, навърши 6 като почна. Бе глупости. 2003-2007? Почна на 5 години. 2003-2007? 2009-та, 6 години. Не записвай как се караме без да, бе, това обича. Да, да, всеки ден се караме. Айде, Багелако, давай. Поне записи да имаме нещо почва. Манинко, я да седем да си за сълзолет и латът, кала. Седнете си. Айде, отивай си, дай, ела ти да си издете сълдолет и да ни бързате така. Отивайте в ламия, там как ще те заминаваш. Е, ами чанта трябва да вземе, ниш пазаруваме. Айде бе, Нико, сега, давай, бабата се... Трябва да си взема друга, давай, айде тогава, давай, давай. Давай да тръгваме. Давай. Ясно. Което сме? А? Което? Таки. Таки, раз. Та керасаме си мера. Та парасаме на керасаме си мера. Как те стихи? Паристуме. Вангелако, то с където познава? Кое е сме жена? Ще не се оплаква от нея. Кое е? Няма да го ставите. Кое е жена? Тук е нено заведението със собствено. Внимавай, внимавай мотор. Никой, давай. И те, защото сядат и тук и стоят за валиките. Сядат и тук и си стоят и не мърдат. Тя ги гони, те стоят. Е, планината се вижда отдалечи. Снега почти се е стопил. Или въобще няма. Кипро. Първокласник в Гърция ли имаш възлива? Дай ми задредаме. Дай ми един сладолет да изям. Дай, дай. Дай, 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 дай да те снима. Алфа, бета, гама, давай. Алфа, бета. Чакай, ма, чакай да ми даде малко сладолет да изям. Давай, кажи ли това, че ще го записаме. Кой е алфа, бета, бе, дай ми. Дай ми един сладолет, бе. Дай ми един сладолет, бе. Едно, сто, един милион. Алфа, бета, гама, давай. Един милион. Един милион, един милион. Нико, ще оставиш ли детето да каже азбуката? Нико, дай да ям, бе. Алфа, бита, гама, казвай, мама. Алфа, бита, гама. Филм. Аз ще ям ли чай, кръзи, браво, обърни се към слънцето, Нико, обърни се към слънцето, ще ти направих му на тъмното. Да, нямаш търпение. Давай, давай по-бързо, давай, че тук на слънцето точно не се сара нищо от това видео. Циганията, най-мръсната, такова го снимахме това. Най-мръсната част на селото. На селската част на селото. Не вътре, Ванче, ето тук има, ето тук, ето тук.